Скъпи брати и сестри, здравейте! Днес отново е време за нашето библейско изучаване. Четвъртък, 18.30 часа. На нашето внимание днес ще бъдат стихове от Деяния на апостолите, 4 глава, 32 стих, до 5 глава, 11 стих включително. Нека в самото начало да се помолим. Святи Небесни Господи, молим Те чрез Святия Си Дух да ни просветляваш, да благословиш размишленията на сърцата ни и да бъдеш близо до всеки един, който слуша, който гледа Боже. Докусни сърцата ни, изпълвай ни със Своя Дух. Амин. Нека да чуем от 32 до 37 стих на 4 глава на Деяния на апостолите. А множеството на повярвалите имаше едно сърце и душа, и нито един от тях не казваше, че нещо от имота му е негово, но всичко им беше общо. И апостолите с голяма сила свидетелстваха за възкресението на Господ Исус, и голяма благодат почиваше над всички тях. А и никой от тях не беше в лишение, защото всички, които бяха стопани на ниви или на къщи, ги продаваха и донасяха стойността на продаденото. И я слагаха пред краката на апостолите, и на всеки се раздаваше според колкото имаше нужда. Така Йосиф, наречен от апостолите Варнава, което значи син на утешение, левит родом от Кипър, като имаше земя, продаде я, донесе парите и ги сложи пред краката на апостолите. Знаците и чудесата, които се случват в общността и които означават присъствието на Бога в общността, се простират и до споделянето на притежанията. И все пак мощните дела на Бога в общността са предизвикани от делата на Сатана в следващия пасаж. Този започва с кратко описание на живота в общността. Никакво ясно разграничение не отделя резюмето на този живот от сцената преди него и може да се счита за продължение на отговора на църквата в стихове 23 до 31. Въпреки че Лука използва повторението като литературно средство, той не го прави без да използва и вариации. Представянето на Варнава в 36 и 37 стих следва безпроблемно представянето на 32 и 35 и осигурява решаващ контраст за историята на Анания и Сапфира в следващия пасаж, което предполага, че обобщението на 4 глава 32 и 35 стих принадлежи по-тясно към 5 глава, отколкото към 4. Резюмето представя две илюстративни сцени. Първата се отнася до Варнава, който осъществява единството, описано в тези стихове. По-сложната втора сцена се състои от чудо на възмездие за поведението на Анания и Сапфира, които са били застигнати от Сатана. Заключителното обобщение показва, че дори работата на дявола ще служи за привличане на вниманието към Божиите действия в общността. Описанието на живота в църквата започва с единството на вярващите, които са в едно сърце и душа. И се преразглежда темата за единството, която е била важна в този ранен раздел на Деяния на апостолите. Като начин да демонстрира това единство, Лука се позовава на споделянето на благата в стих 32 и отново в стих 34. Исторически въпроси относно този доклад изобилстват, а източниците позволяват малко отговори. И все пак, различни източници демонстрират убеждението на ранните християни, че тяхното общение включва материални блага, особено отговорността на по-богатите вярващи, да споделят с други, които са били в нужда. 2 Коринтияни 8 и 9 глава ни говорят за това, както и Яков 2 глава, 1 до 7 стих и 4 глава от 5 до 8 стих. На пръв поглед,
стих 32 изглежда противоречи на това, което следва. Ако вярващите практикуват обща собственост, тогава е трудно да се види как Варнава би имал поле за продажба или как Анания и Сапфира биха могли да имат какво да задържат. И все пак стих 32 не е необходимо да предполага обща собственост като такава, фактическа обща собственост. Вместо това може да означава, че тези, които са притежавали собственост, не са я претендирали за такава собствена, са я смятали за една, която може да се сподели с нуждаещите се. Това тълкуване е в съответствие както с Аристотел, например в неговите политики, в неговата политика, така и с инструкциите от Второзаконие 15.4. Стих 33 продължава характеристиката на общността. Тя не само е обединена чрез поделяне на притежанията, но и от свидетелството за възкресението на Исус. Честото споменаване на апостолското служение и свидетелство припомня обещанията на възкръсналия Господ в 1 глава 8 стих и идентифицира общността на църквата с тези обещания. Въпреки разделението на стиховете, втората част на 33 и 34 стих принадлежат заедно. Гръцкият съюз гар или за свързва двете и показва, че голяма благодат идва върху общността, именно защото нейните членове се грижат за нуждите на другия. Текстът не уточнява, чия благодат или благоволение получават. Въпреки, че на други места се казва, че Божията благодат и благоволение са с отделни хора в Лука и Деяния, в тези случаи Бог е специално споменат. Тук благосклонността, представена на вярващите, изглежда е тази на съседите им в Йерусалим. Дори ако 34 до 37 стих не противоречат непременно на 32, те се разширяват като обясняват как нуждаещите се получават грижи. Тези, които имат притежания, ги продават и слагат приходите при нозете на апостолите. Повторението на фразата в стих 37 и отново в 5 глава 2 стих със сигурност заслужава внимание. Да поставиш себе си или своите вещи в краката на друг означава да се подчиниш на авторитета или наставленията на този някой друг. Например, Лука 8 можем да разгледаме 41 стих, 10.39, 17.16, Деяния 10.25, 22.3, както и Първо царе 25.24 и Псалм 8.6 стих. Независимо дали това действие отразява или не подчинение на апостолската власт, то очевидно премахва благата от контрола на предишните им собственици и ги подлага на ползването и контрола на общността. Съобщението относно примера на Варнава започва с значителни подробности, които имат малко отношение към самия инцидент. За разлика от някои преводи, гръцкия започва с името му Йосиф, както и българския превод. Името, добавено от апостолите Варнава, е особено интригуващо, тъй като Лука обяснява, че означава син на утешение, което не означава и никой не е би предположил убедително обяснение за произхода и значението на самото име. Все пак Варнава става утешител, насърчител, когато се появява отново по-късно в историята, представяйки Савел в общността на Йерусалим, 9 глава 27 стих, и насърчавайки църквата в Антиохия, 11 глава 19-26 стих. Святия Дух го назначава заедно с Павел. И двамата свидетелстват заедно до разделението им след Йерусалимския събор. Според Старозаветния закон, на левитите не е било разрешено да притежават земя. Въпреки че степента, до която този закон е бил следван през първи век, е неясна.
Връзката на Варнава с Кипър е интересна, като си има предвид значението на този остров по-късно в разказа, например 11 глава, 19 и 20 стих, 13 глава, 4 стих и 21 глава, 16 стих. Но нека сега да преминем към следващия пасаж, който ни представя сцената с Анания и Сапфира. А някой си човек на име Анания с жената си Сапфира продаде имот и задържа нещо от стойността със знанието на жена си. И донесе една част и я сложи пред краката на апостолите. А Петър каза: Анания, защо изпълни Сатана сърцето ти да излъжеш Святия Дух и да задържиш от стойността на нивата? Докато стоеше непродадена, не беше ли твоя? И след като се продаде, не бяха ли парите в твоя власт? Защо си намислил това нещо в сърцето си? Не си излъгал човеци, но Бога. И Анания, като слушаше тези думи, падна и издъхна. И голям страх обзе всички, които чуха това. И по-младите мъже станаха, обвиха го, изнесоха го и го погребаха. След като се минаха около 3 часа, влезе и жена му без да знае за станалото. И Петър я попита: кажи ми, за толкова ли продадохте нивата? А тя отговори: за толкова. А Петър и каза: защо се наговорихте да изпитате Господния дух? Ето, краката на тези, които погребаха мъжа ти, са на вратата и ще изнесат и теб. И тя на часа падна до краката му и издъхна. А младежите, като влязаха, намериха я мъртва, изнесоха я и я погребаха до мъжа й. И голям страх обзе цялата църква и всички, които чуха това. Лука не представя никакво въведение за Анания и Сапфира. Въпреки това, повторението, което той използва тук и драмата, която влага в това събитие, предполагат, че той разбира, че събитието и сцената е важна. Анания и Сапфира идват пред Петър отделно. Анания, съпругът, остава пари в краката на апостола, както и другите преди него. По-късно Сапфира пада в краката на Петър, когато и тя умира. Няколко въпроса са от голямо значение за разбирането на историята. Какво точно правят Анания и Сапфира? И как това действие съответства на по-ранните съобщения за споделяне на притежанието? Как Петър тълкува действията им? Какви последствия имат това събитие за развиващия се портрет на Йерусалимската църква? Анания и Сапфира, Лука два пъти посочва нейното съучастие в началните стихове, продават малко притежание, продават своя имот и представят това, което са получили в краката на апостолите, но запазват част за себе си. В 3-4 стих Петър твърди, че имота е бил на Анания преди продажбата, а приходите от тази продажба също е била тяхна. Когато се изправя срещу Сапфира, той я моли да потвърди сумата събрана в продажбата и тя го прави. Взети заедно, тези коментари отразяват предположението, че след като имуществото е продадено и обявено за собственост на общността чрез представянето му на апостолите, тогава всичко принадлежи на общността. Глаголът, преведен като задържа се в стих 2, подсилва това тълкуване, тъй като гръцката дума «носфизомай» често се отнася до присвояване на чужди средства, дори за кражба. Когато Петър се изправя срещу Анания и Сапфира обаче, той тълкува това присвояване в богословски термини. Първо, Петър пита: защо Сатана изпълни сърцето ви да лъжете Святия Дух? И по-късно той настоява: вие не излъгахте нас, а Бога. На Сапфира Петър казва: как така се наговорихте, защо се наговорихте да изпитате Господния Дух? С други думи, Анания и Сапфира са действали не само срещу своите събратя по вяра, но и срещу Бога, поне такова е тълкуването на Петър. Подобно отъждествяване идва в 9 глава 5 стих, когато възкръснали Исус се изправя срещу Павел, гонителя на църквата, с твърдението: аз съм Исус, когато ти гониш. Позоваванията в тези стихове по отношение на лъжата към Святия Дух
лъжата към Бога и изпитването на Господния дух не представляват три различни действия, а служат кумулативно за засилване на тежестта на тяхното тело. Първите думи на Петър премахват действията на Анания и Сапфира от сферата на обикновената човешка съпротива и ги тълкуват като резултат от подбуждението или намесата на Сатана. Подобно на Юда, който беше под властта на Сатана, когато той предаде Исус за пари, Анания и Сапфира също отразяват силата на Сатана, този път действайки в рамките на църквата в Йерусалим. Забележително е колко често в Деяния дяволът трябва да бъде спиран, Сатана трябва да бъде спиран, докато свидетелството на църквата продължава. Но само тук се вижда неговото влияние в самата общност. Дори Лука да не казва, че тези смъртни случаи са резултат от божествена присъда, тяхната внезапност и страхопочитанието, което предизвикват, правят тази връзка ясна и тясна. Петър не причинява смъртта на Анания и Сапфира. По-скоро смъртта идва в резултат на конфронтацията на Бога с Сатана. И тази конфронтация става известна. Три пъти Лука разказва какво се случва, когато хората чуят за тази конфронтация. В стих 5 Анания чува изявлението на Петър за присъдата и пада мъртъв. В втората му част голям страх обзема всички, които чуят за това. В края на историята голям страх обзема както самата църква, така и всички, които чуят за събитието, т.е. вече извън църковното общество. Подобно на изливането на Светия Дух в глава 2 или на изцелението в глава 3, това събитие предизвиква страхопочитание с присъствието на Божията сила. Интересно е, че това е и първия път, когато Лука използва термина еклесия в Деяния. Правени са многобройни опити да си обясни произхода на тази история и най-често срещания, от които е, че Лука преработва история от Исус Навин за кражбата на имущество от Ахан, което той взима при падането на Ерихон и което е било посветено на Бога. И двете имат общо глагол, но сфизомай. Същата дума, която преди малко чухме. Както и дейността на Бога при наказанието на нарушителя. И все пак има повече разлики, отколкото прилики. Тайните действия на старозаветния герой донасят поражение на Израил. Той веднага признава, когато е изправен, и целият Израил участва в убиването му с камъни и унищожаването на цялото му семейство и цялото му имущество. По-малко важно от въпроса за произхода на историята и нейната функция, като историята с Анания и Сапфира добива яснота в следващия пасаж, който ще бъде обект на нашите размишления следващия четвъртък. Нека сега да се помолим и да благодарим на Бога. Святи Господи, благодарим Ти за това време, което Ти ни подаряваш, в което ние се приближаваме към Тебе и в което дирим Твоето водителство. Търсим Твоята воля за живота си. Благодарим Ти за грижата, благодарим Ти за това, че отваряш очите ни, Боже. Молим Те, прави го винаги, когато пристъпваме към Твоето Слово. Когато четем сами или заедно с други брати и сестри в църквата. Молим Те, благослови ни и дай от себе си. Благодарим Ти. В името на Исус. Амин. Ще се видим отново следващия четвъртък. Нека Господ да бъде с всички нас. Благодаря Ви, че бяхме отново заедно.